Здравейте от нашия ден втори в Париж. Часът е 8:30, а ние вече сме готови за емоциите, които ни очакват през този ден. Като за начало закусихме в хотела, за да съберем сили за невероятния ден, който предстои. След закуска се спуснахме до мост на около 200 метра от хотела. Имаше доста туристи, които като нас използваха тази перфектна точка с гледка към Айфеловата кула, за да си направят страхотни снимки. След като заснехме страхотни кадри, се спуснахме по пътечката след моста по река Сена, за да стигнем до началната точка на първото ни приключение за деня, а именно дневен круиз по река Сена. Круиза потегля директно от точка под Айфеловата кула, което бе голямо удобство за нас. Тук ни виждате в кафене под Айфеловата кула, чакайки да дойде 10:00 и да се качим на корабчето. Както може да видите, колоната на чакащите да се качат на круиза беше доста дълга. Той потегля на всеки 30 минути и винаги е пълен. Най-накрая дойде и нашия ред. Ето ни и нас. Потегляме. Този круиз бе за нас едно очарователно пътешествие из целия Париж с панорамна гледка към всичките му забележителности, преминавайки през Лувъра, Айфеловата кула, Музе д'Орсей, катедралата Нотр-Дам, Гранд Палас и още много исторически забележителности. По желание може да ползвате аудиогайдът, който билетът ви осигурява, разбира се, като крайната точка на круиза отново е Айфеловата кула. След това невероятно изживяване дойде време и за следващото и най-вълнуващо – Айфеловата кула. Тук, в този момент, моята половинка сбъдна една моя мечта – да видя Айфеловата кула в цялото й величие и красота. Билетът, който резервирах, беше за 12:30 на обяд, който включваше туристически гид и достъп не само до втория етаж, но и до върха на Айфеловата кула, поради което цената му се оскъпи на 220 евро за двама ни. Смятам, че изживяването е неповторимо и абсолютно си заслужава да се качиш до върха. Достъпът до Айфеловата кула преминава през две проверки. Една точно на входа към Айфеловата кула и една точно преди влизане в самата кула и асансьорите й. Проверките включват проверка на багажа и магнитен скенер. Сигурността определено е на доста високо ниво, но от друга страна ни отне 2 часа да преминем през нея, чакайки всички туристи да бъдат проверени и в крайна сметка в 14:30 часа успяхме. Това, което очите ни видяха, не може да бъде събрано в снимка или видео. Тази брутална емоция, която изживяхме, качвайки се на върха на Айфеловата кула и виждайки оттам цялата красота и прелест, не може да бъде описана с думи. Затова ви показвам кадри от този момент, които спират дъха и остават спомен за цял живот. На върха на Айфеловата кула, моят съпруг реши да се почерепим с чаша моет по повод наближаващия ми рожден ден. Както може да видите, 2 чашки моет ми струваха 46 евро, естествено с 4 евро бакшиш, но това не бе от значение за нас, така че на здраве!
След това неописуемо изживяване, което остави страхотни емоции и спомени в съзнанието ни, решихме да хапнем в близост до Айфеловата кула, за да потеглим след това към следващата забележителност. Върнахме се обратно до метростанция Дуплекс, която, както споменах в първото видео от ден първи в Париж, се намира само на 100 метра от хотела ни. Тук за първи път купихме билетчета за метрото, всеки следващ път обаче, пътувайки с метрото, го правихме вече за секунди, тъй като бяхме свикнали. Та дори и помогнахме на група туристи с закупуването на билетчета. Метролиниите са доста заплетени, така че трябва доста добре да се ориентирате спрямо прикачванията и посоките, за да достигнете до конкретната забележителност. Ние пътувахме с метролиния номер 6, изключително удобна и в близост до доста от метростанциите, които ни трябваха. Ето ни и нас пред следващия символ на Париж – Триумфалната арка. Това е един емблематичен паметник на върха на Шанзелизе, внушителен със своите размери и красота. Както може да видите, на върха ѝ е пълно с хора, така че ние също се отправяме натам. Достъпът до нея също се осъществява, преминавайки през същата проверка на багажа, след която следва обаче 10-минутно изкачване на тесни и стръмни стълби. Вече сме тук, на върха на Триумфалната арка. Гледката от тук бе неописуема, особено късно вечерта, когато цял Париж блестеше в своите светлини. Беше пълно с туристи, че дори срещнахме и група българи. Денят ни бе изпълнен с уникални емоции, които напълниха очите и сърцата ни, и завърши с весел музикант в метрото, който ни изпрати чак до нашата метростанция. Тук набързо ви показвам няколко кадра от ден трети в Париж. Цялото видео, как премина той и кои забележителности посетихме, вижте в следващото видео.